Кой беше саппорт? Да. Здравейте с тази специална игра на League of Legends. Където трима влогери! Където първо, че сме трима влогери, аз, Лили, Вени и двама нормални хора, Веско и Метис. Нормални? Второто специално нещо, че това ще е моята първа историческа игра с Ирелия. И трето специално нещо, че играем срещу 4 керита и един Warwick. Така, играем срещу 4 керита, както може да виждате. Ще им пръснеме керинското! Така, аз забравих да си взема предмет. Не дай да тръгваш с отсъствието. Забравих за тренките. Може да не го бил днес, Веско. Какво? Корече, кога да го? Андро, пък трябва без нито един предмет. Браво, Андро. Андро, това е самочувствие също. Браво, браво. А, да, да. Браво. Така, така. Спокойно, спокойно. Да помагаме. Всичко ще е наред. Всички ще имаме двойки. 30 секунди до Пентакил! Е, между другото, миналата игра в началото на играта казах Пентакил, така че... Да, да. Предишната игра, която вероятно вече всички сте изгледали, защото гледате всичките клипове, които качвам. Веско по два пъти. Веско... И когато Веско направи Пентакил се... Направи Пентакил. You touch yourself. Пентакъл са! Пента. Значи беше... Беше трипл. И едно къса. Не е вярно. Беше квадракил и едно къса. Не е вярно. Абе стигаме хора за Пентакил и аз бих направил къса. Но ясно ето. Еба ти, полевете малко разбирано. Изхъбих си всичко, изхъбих си лута, изхъбих си гнайта, изхъбих си флаша и накрая ми го взе! Е там, Вени, погледни му тая гледна точка. Погледни му тая. Ако ти го беше оставил, ти ще направиш просто едно убийство, а така той направи Пентакил. Не, това не е тогава. Не, тогава, за тогава стана. Той направи квадри, после пенти. Thank you. Е, това е два мъде, че помогна. Много сенсация. Можехме и повече. Я да видим кое кери е при мен. Хайде, кери, изле! Аз съм срещу Вейн на топа. Вейн, слава богу. Вейн не ми хреса. Ашето или Варуса? Не, не трябва да. Варус е на мид. Ох, за сега фарма като пълния идиот. Това е защото имаш Вени. Е, се е смит. For some reason. Значи, аз ще пръсна. Взем там, правда, трябва. Варус седи под кула. Окей! Crazy shit everywhere! Защо този индивид е така? Той като тебе понякога, примерно, докато зарежда отива някъде на майната си, като се върни вече 5 минута. Еми, мисля, че ще започваме с бутната кула на мид. А, той дигна лево. А, не. А, той се прибра към... А, не. Дори не мога да го бия. Трябва първо да бутне кулата. А, дали ще успея? Може ми свърши маната, дори не се бие с него. Не сега като ме изненада Ларви. Ще ли тука някой джунглър като вълка? Ще ни се израдва. Трябва ми повече полшенки, ще изчупа пак. Чувствам се тъпо в момента. Що? А, той на бейсик атак бие нещо. Да, що не се ларднеш? Ами, защото си ларднах преди малко и вече ларда ми... Subtle! Значи това, че си некадърен, проличава, когато играеш сам и пак не можеш да фарми. Да, между другото. Гледай, не ми се получава фарма. А това при тебе е афа кули? Ми, афа кула е. Метнах брат ви тя на 4 тенч. Може би имал някакви проблеми с...
интернет. Но добре ли къде сме, Николай? I got a hand. Я. Я, бомб? А, така, не успя. Защото се върнах да сам. Тя сето не минините до пискало. Убейте я! Убейте я, сива ни миняни! А, не. А, оцеля ли бе? На едно кръв, да. Както може да се разбере, ми е трудно с ирелията, защото нямам мана. Ирелията ти е трудно. Това е ирелията. Обърках се. Парус. А, нивията. Както да се приключи, разбирате, на мен ми е трудно да играя топ по принцип. Това трябваше да му оставя. Ами за малко да го убия и за малко да умре едновременно с това. Биле шарено, по-добре бягай, че виж. Биле шарено! Виж с една колко кръв си. Хе-хе, аз си имам втори живот. Дали той ще примам? Тук само не пипти. Брат ви фърчи. И не мога да спора на кой е. Коя на коя? Моите са по-яките. И аз имам брадви, моите са търи. Зими бе, тръйва, така се мятат брадви. О, той е барасът. I stand resolute. Къде ще ми гъп сега? От гората. Кайтъм! Ето с Варус. Варус е с 14 фарм. Това флаш ли беше? Ни е 5-ти левел. Кога да дигнем 5-ти левел? Не знам, Саш ще се... Ей, сай, Саш! Тя се върна, май. Не знам. А ни вия? О, поняко, какво? Ей, сай, Саш! Ааа, не! О, да! Ти си! Дей ще бъде нахранена. Е, тук открадна я. Не, съм. Само един взех. Еми, аз имам по-малко кръв от тебе. Добре. Ама след малко ще имам мултяра до 6 лева, окей? Аз нямам грам. Мама. Добре, Рарбел. Ще удържам. Бягай! Бягай! О, фак. Ларвика, не! Помощ! Фак! Значи в началото ще е малко тегло, обаче леди гейм ще... На мен и сега ми е тегло. Подвият. Да, защото сега е началото. Може ли кулата някой? Отивам. Аз имам улт вече. Вей не съм ми да. Еми, техния древен е на малко. Але! Трябваше да им се набиваш. Значи колкото е? Защо ще пробвам да ги избия са? Да, можеш. Абе, какво да бия да не спири да взяваш? Армор. Армор, спири да си. Армор, защото тя всичките са на АД. Урмо. Това няма много армор, ама. Съм фаркеп. А, така. Съм фаркеп, да. Добре, се. Даже и Тормел няма да те е зле. Ей, се с Варус, някъде насамо дойде. А не, бутаме тая кола. Да, бе. Древено го няма, това е кола. Абе, Ларвика случайно се го вижи. А да, Тормел, добре. Тормел също да. Ларвика последно ме уби. Защото тая ме оставя да пушвам, което... Stay sharp. Мудри! Една кула по-малко.
Ларвик е долу. Ето го бе. О, зате. Идваме, идваме. Е, Деско! Сори, това беше бези. Ти си му сапорт, бе. Не е ли така? Е, хора, малко помни. Идвам, бе. Лили, къв демидж ми налива той? Не вин. Много я фида. Веско, бе, защо сме толкова малко прав? Взехме се с дрейма. Може ли сапорт? На мид. Ще дойде ли? Ето би запалям се. Yes. Помощ, помощ, помощ. Мисля, че разказах играта, момчета. Някой да помогне на Лили. И ми късно е. It's too late. О, имам брат ви! Сега ще довършим. Кой е по варуса? Прати ги, прати ги! Yes, yes, yes! Браво, копе! Чупи ме, вас, те се... Аз отивам където, али да си бутам? Браво. Мисля, че джунгър е при мен, обаче май тръгна при вас. Нещо ме слоун. With precision. Аз викам да се махва. Двама са на топ. Но. Оф, това беше лоша грешка. А, идва две на мид. Май да. Е, май да направо. Ето ги. Тя, че нямам ние ни тук. Аре да ги сгашим, бе. Аре, идва. Идва да убием Вейна. Кажете кога да се мятам. Ама, да. Тук сме им под кола. Идвам, идвам. Бутът ни мида. Опа, аз къде дойдох тука? Опа, мида. Опа. Той пада. Екзекютвам се! Екзекютвам се! Помощ! Помощ! Ирелия! Ирелия, обърни се, бе! Не, не, не сега вече. Не, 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 не там. Точно не те видя, кой е. Да. Stay sharp. Вейни, аз ще съм на топ. Нямайте да го взимате. Още един да дойде на топа. Не, аз ще тръгна към вас. Аз ще... Ох, какво правя? О, вземате, вземате.
О, да. Вен вече. Не представлява опасно за мен. Андра, беге! Що? Защото тук има един. А, да. Маше. Добре. И релията почва да ни хвърса. Отзад. I will not falter. Не, нищо няма в гората, бе! Давайте топа да го бутнем. Ми, айде. Нашите мини на бота са много бъде. What? What? Нямам мана за стена. Трябва да насоча мана. Помощ! Фак. Опитах. Сега ще отмъстим за теб. Веско, я обери топа, бе! Бе, нуб такъв! Аз ще имам на бота. Аз ще е тук. Да, тук. Вина, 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 вина. Добре. Давай, Лили. Давам, ама... Май. Кова? Лили. Лошо. Ми дай малко трябва да се подихаме. Лошо. Бегай с бутон. Ти си динамит. Нищо, бягай, по-добре. Ми аз умирам, така че. А, обаче бота. А, нищо, бутайте топа. Изчистете мина. Те идват към вас. Изчистете мина. Вече казвам да не се мутаме повечето. Да, те са SS 2 малък бота. Mm-hmm. На ми да става работата. Момента. Нашето е SS. А, е тук има някой. Тук ще ни дойде Уарвик. О, така ли? Много са кекари само. О, дяволите, кой ми звали? Веско стреля такова. Ето го Уарвик. Как се чува? Там има такова, там има такова. Насякъде имат кули. Аз ще рекомам, защото трябва да купа Туюнуй.
Той ти уной. Добре, бягаме. О, шит. Някой да ви помогне. Ами, и ти си умрял вече. Ето, помогнах ти както ти помагаш. Поне да ми беше пратила ще. Ти това не направи, бич. Да бе да ме видят. Не естествам как винаги парите не достигат. Резай. Добре, поне че в реалния живот не е така. Абе, то дряко някой да го взима. Не, само ти имам за него. Не. Аз ти имам при дряко. Аз ти имам при ящото и после мини надолу да я вземе. Мундо, внимай. Мундо, внимай. О, да, знаете. Stay sharp. Взе кулата. Ще взе мне. Аз ще се метна саната. Добре, Андре. Маня се приближи към... А то няма кулата. Как само да сложи гинуарта е тук? Искаш ли да я заобиколя? Аз ще се метна, аз ще се метна сега. Ако само да ми влезе в рейнджа на мятане. Не мога ти помогна обаче. Да, познах. Не, не, не беше нужда да беше ходиш. Де сме за къса? Опа. Рилибет къса! Къса не ми направи, бе. Не ми нищо. Виж колко правим? Ми дай по бота. Не, не, мит. Или бот ли? Поздравявам. Лоша заради една Вейн умряхме двама. Брамджески. Трябва да направите един драк на нещо. Аз го направя вече. А, да. Я, или можеш да уарднеш? Ми аз съм уарднала с единствения ми уард. Бе, аз си. Да, хубавото е, че поне сме ги бутнали много. Те продължават да ни бъдат по убийство. Прошето на топа. Бъдете, we totally dominate this game. Поини кулите. Но е важно бате да се каже иначе. Да. Но ясно ли? Патен! Патен! Идвам горе. Не е лошо да дойдеш. Аз ще турекова. Няма да боле. Идвам горе. И урекова вече. Я ли колко и взех с една брадва ми? Да. Так крът ли беше това? Не. Само си рекуширам брадвата. Ей! Само да рекуширам брадвата. Той има един древа на етата. Къде, къде? Качи се му. Оби това ще. Сериозно ли не го оби? Ага, няма мана. Знаеш, това беше късо. Shut down.
Така, я бат малко, а? Не, какво правя? В грешната посока? Да. Well. Вени sort of died. And that's how you drive. That's how you curse. Половината убийство бяха. Някой може да обере бутън, аз стоям за синьо. А, така. Що, ти ли ще ходиш за синьо? Ами, защото на мене леко много ми трябва. Оооо, шит! Андро, мисля, че ще се справиш. Еми... Иначе щях да се справя с древото, в принцип. Древото ще се, нали? Някой изял от сега. Айс Акс! Ами пене със сетът да пише нещо. Ам това ми е пише? Да. А Дрейвън, малко там са ти повече и отзад ти извъд. Няма проблем, взехме да. Няма ли проблем? Много дойдох наистина. А що така сме се разпръснали? Не знам. Бро, бро, бро! Бебси, не тръгвай така съм. Ми... Що? Вейн, ти ще съм. Вейн, Вейн. Де така, бе? Ах, стената! Стената! Ааа, помогне, не, убийте ги, моля ви, не им давайте да ме убият. 3, 2, 1. Нямам, брат, баш пак стена, няма да откажем, е? Не, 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 3, 2, 1, пак. Верно ли те убиха толкова малко преди кода? Идвам, идвам, идвам. Хайде, че ги... Ама, там, ще така ще бъде среща. Нямам. Това ще използвам болците, аз надажа. Ама, хвар се. Поправим се. Я елата на дръг. Аре. В принцип, аз имам телепорт, мога да се телепортна на базата им. Да няма трябва, когато ги няма там. Да. И аз така си помислях. Лили пак се бил два на семки. Да. Семките дават... Хиотриджен. Хиотриджен, да. Арена Волка. Вълци, вълци... Хора, много сме разпръснати, бе. Дайте да се съберем на мити да ги пушнем. Аз ще убия Волка и ще дойде. Остана ли телата? Дека. Лили, защо тръгваме там сега? Ми, за да помогна... Аде бе, имаме гледни инхибиторите, ми се възстановиха. Здраве. Благодаря. Ние бутаме бота. Сега бутаме бота. Абе, къде са минимите? Ми, много ясно, че така ще стане. Идвам, идвам. Това не означава пърленче. Так много зол! Дай се това. Много е зол.
Браво! Добра игра. Това беше леко тъпо.